Здравейте, приятели! Започвам нова поредица. Това е за български поговорки и мъдрости. Значи думата поговорка е така доста романтична. Тя идва от, нали, така се каже, от фолклора, от дълбините на миналото, докато мислите са мъдри мисли или, така да го кажем, аналитични мисли, защото така мъдростта звучи тежко. Са някои от тях по-съвремени. Тук даже съм си ги записал, да не изпусна някоя, така че предполагам ще го направя като поредица, защото са много. Първото, което е, като нещата не вървят, вкарвай пари. Или казано, като нещата не вървят, вкарай пари. Какво означава тази поговорка? Това означава, че известно време човек вкарва романтика, вкарва мислене, вкарва ентусиазъм, иска да го направи с приятели, с роднини, да спести някой лев, или пък иска да спечели жена само с ентусиазъм, с едно цвете. В един момент нещата не върват. Това означава, че трябва да се вкарват пари. Когато се вкарват пари, има надежда нещата да тръгнат. Ако освен парите се вкарва и информация да се знае колко точно от тези пари, колко точно да отидат и къде да отидат, могат и нещата да тръгнат. Може коефициента на полезно действие да намалее, защото все пак вкарваш пари, за да получиш ефект, опитал си да го направиш без пари, но е възможно да стане. Ако и без пари не става, означава, че си зверски тъп, че си увреден, че си инфантилен, че си объркал много неща. Това, за съжаление, се случва в съвременния свят. Виждаме хора, които вече имат пари, които вкарват пари, имат коли, ходят по скъпи почивки, имат хубави дрехи, ядат хубава храна, но нищо не става. Първо, те не са щастливи, не могат да направят щастливи хората около тях. Те самите себе си не могат да направят щастливи. Това, което го хачат като пари, много пъти вреди, дори вреди на тях, на следата и на другите. Така че поговорката е малко тъжна, защото трябва да се вкарват пари на много моменти, защото парите са възможности. В един сложен свят на възможности на моменти трябва да се вкарват и пари. Това е, не е срамно, това е част от модерния живот, в който живеем. Не сме в диви племена, където просто се хваща нещо в гората, яде се и на другия ден си на късмет. Няма пари, няма нищо. Така, номер две, жените са заебане. Трябва да я кажа малко по-тежко. Не мога да я кажеш тази поговорка, не мога да я кажеш детски. Трябва да я кажеш тежко. Жените са заебане. Може би успях. Тази поговорка е, мисля, че леко селска, може би леко мутренска, да я кажеме. Това показва, че мъжете си имат своя мъжки свят, своето мъжко развитие. Жените са заебане да ражда деца, да готвят, да бъдат поддръжка на мъжа, част от мъжкия живот, нищо повече. Те не могат да командват, не могат да определят, не могат да изпълняват други функции, тези, които са им определени биологично и от малко по-старите традиции. Моля ви се, не я казвайте тази поговорка, ако имате управленчески състав или екип, които са жени. Те няма да я харесат, вярвай ми, няма да го забравят. Аз съм командван от жени, имал съм жена, която е управлявала мене и доста други колеги. Беше просто ужасно. Просто беше ужасно. Имал съм и екип от жени, които са били над мене. И не е хубаво така да се говори. Искам да ви кажа точно жените, които най-много се правиха на команда джийки, с какви същества имаха полови контакти. Аз дори си го представих какво представлява това. Няма как една жена, която дори да идва строго облечена, да тропа, да е интелигентна, креативна, интуитивна, позитивна,
да е прочела всичко в интернет, какво е да бъдеш лидер, женски лидер и да я видиш сексуалния партньор. Всичкото това ще изчезне за една секунда. Ще си представиш половия акт какво представлява. И тази жена дори да те командва за напети, ще я мразиш. Ще се опиташ да се махнеш от тя, от там или рано или късно може да й го кажеш даже. Защото в моя живот жени, които много съм ценял, харесвал съм, вкарал съм чувства, не може да си представите с какви същества имаха полови контакти. Просто човек може да повърне. Въпреки цялата романтика и красота на нежния пол, има много разочароващи моменти. Тази поговорка това нещо описва. Може да си романтичен, може да е красиво, но това са моменти. Това са дни. Може би едно от най-подходящите места в България за романтичен, любовен и сексуален живот, това е ММЦ Приморско, международния център. Той сега е малко променен. Там дори има статуя на любовта. Момче и момиче, които си говорят. Има и кей, където хората могат да се целуват. Нали, може да има романтични седмици, романтичен месец, но жените са си жени. Когато са далече от мъжа, могат да се появят други мъже, които им е ясно, че жените са заебани. И много студенти, много колеги се объркват, могат да бъдат приятели с жена, могат да си съдействат. Това е до някакво ниво на няколко учебници, няколко лекции. След време тая жена, когато се обвърже с мъж, тя ще се промени на хубаво или много пъти на лошо. И затова, каквато и да е една жена, човек не трябва да забравя, че тя е жена. И не трябва да забравя, че той е мъж. Не казвам да отгоре, не казвам да мачка. Но казвам, че трябва да има ниво. Определено да има ниво, което да я впечатли. Не трябва един мъж да забравя това нещо. Говориме, нали, това е за отношения, нали, между млади хора сега. След определена възраст, когато, нали, половата дейност е, така да го кажа, биологически невъзможна или непрепоръчителна. Тук ще вкарам в скоби една поговорка от Черноморец. Мъжка, когато се събудиш рано сутрин и половият ти орган се е залепил за крака, да знаеш, че живота е свършил. Не знам дали има еквивалент на женска поговорка подобна, може би има нещо подобно. И това е за първа част. Благодаря ви.